Здравей, скъпи приятелю! Нали знаеш, всеки от нас има талант. Просто трябва да го открие. Вгледай се в някой, когато познаваш, който е невероятно талантлив. Спортист, музикант, учен. Често ни учат, че талантът е генетичен подарък. Че талантливите могат без усилия да извършват подвизи, а останалата част от нас могат само да мечтаят за това. Не е така. И вие бихте могли. Това е въведението на Даниел Койл в малка книжка за таланта. Ето един пример, продължава той. Вие искате да станете по-добри в нещо. Това става чрез практика, чрез повторение, чрез ангажираност и чрез целенасоченост и силна обратна връзка. Не съм съвсем съгласна. Мисля, че пословицата 99% труд и 1% талант е измислена от някой не много надарен. А той, моят гост тази вечер, той е приказно талантлив. Той е много обаятелен и страхотно талантлив. Роден е на 8 август 57 година в Берковица. Зодия Лъв е. Горд възпитаник е на хор Бодра смяна, но истинската му дарба е открита в казармата от Стефан Диомов по време на военната му служба в ансамбъла на Гусеве, чието солист остава до 85-та. Водил е конкурса Мелодия на годината. През 80-те и 90-те е особено популярен в дует с Кристина Димитрова. Първа сред многото му награди е от младежкия конкурс за забавна песен през 1978, където се явява с песента на Стефан Диомов «Интимно». Александър Бразицов много помага за елегантното европейско звучене на неговия глас, а Светът е за двама по музика на Мария Нейкова остава и до днес една от най-красивите български песни. През 90-та той завършва музикалния факултет на Българската държавна консерватория, класа на Констанца Вачкова, а от 89-та година е солист на Пловдив опера. Има постоянни ангажименти в Фридрихштадт палас в Берлин. От 94-та година изпълнява теноровите партии в много италиански опери: Травиата, Трубадур, Аида, Риголето, Отело, Бухеми и Мадам Бътърфлай. През 2010-та година участва във филма Мисия Лондон като президентът, а от 2009-та е член на ордена на рицарите тамплиери. Тази вечер този рицар дойде при нас. Орлин Горанов. Даже да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, страх, че пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме, даже мен. Да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, страх, че пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме. Да, но аз съм вече тук. Здравейте! Много ми е драго. Здрасти се. И на нас. Дошъл, колеги. Добре дошъл. Да започнем от начало. Аз няколко въпроса имам такива, защото научих... Все пак да се придържаме към сценария. Да, няма да е лошо. А пишеки сценария, научих няколко неща, които не знаех за теб. Например, че си искал да станеш лекар. Наистина ли? Да. Още искам. Кое те спри? Мама, изпуснах последния лък. Ти лекуваш душите на хората. А, ето, виждаш ли, че има нещо общо между нашата и... Не, наистина, това не е шега. Това е и си абсолютно истината. Освен това, от този тип хора, дето като влезе в една стая и веднага всички се усмихват. Така че, нима малко че защо, това. Защо, бе, какво ви е толкова весело, не мога? Твоите лоши страни какви са? Искаш да знаеш не много? Не можеш да си перфектен. Много вино трябва да спиеш с мен. Това беше ли индиректно отговор? Не, покана беше. Не го ли отчете? Да, не го отчете. Благодаря. Не, наистина, сигурно имаш някакви недостатъци. Аз ли? Аз съм голяма гад. Голяма гад, ти кажа. Голяма гад. Много се дразна на хора, които са апатични към всичко. Да. И безотговорни. Защото, за да се случат нещата, те трябва да върват в някаква правилна посока и с някакви правила. Иначе няма как да се случи. Значи ти си направи сметка. Простичко. Момента, който българина напусне терминал 2 или кулата или... Да, започва да става съвсем друг човек. Драгоман, изведнъж става друг човек. Спазва всичките пътни знаци. Спокоен, не крещи. Санкции. Момента, който се върне в България, като че ли с магическа пръстка нещо, изведнъж става нещо страшно. Така е, за съжаление, да. Няма обяснение. И ми, че няма санкции. Не се бърка в джоба достатъчно ли? Mm-hmm. Аз съм съгласен да се бърка в джоба дълбоко, но парите да отиват в бюджета. Аз си плащам пътния данък за това, за да мога да се движа спокойно по улиците на тази държава, да не влизам в дупки всеки 3 минути или да ми свърчат разни пешеходци на всеки
една минута или някакви други сладури на нормални колеги, да се чудят на къде тръгват, си говорят по телефона или колеги примерно, шофьори, да, колеги шофьори, или примерно да са си вързали страшния български тарикът лък, примерно да са си вързали ни лед светлинички отпред само на колата, а отзад стоповете ги няма. И ето сега гледаш в момента мъгла, дъжвали, а няма кола. Пести. Во пести. От акумулатора ли, от кружките ли, от... или може би от живота пести, да. Те такива което неща. Което ме подсеща за парадоксалната специалност, която ти си завършил. Да. Наистина ли си завършил двигатели с вътрешно горене? Ами не, аз съм завършил реална гимназия, но в нея години имаше екстри към реалните гимназии да се изучават допълнително някои нещица, като примерно двигатели вътрешно горене. Да, за момичетата. Шеф и кройка. Да, верно, чухме. Да. И ние учихме по трудно. Да, сега, ако фанеш от младите момичета, колко могат да шият на машина? Mm. Или да ти ние направят режихме един и с някакъв струк също. Да. Колко млади момичета могат да режат с струк? Ето виж, не са подготвени за семейството. Лошо. С флекс. Лошо. С струк. С флекс се работят по-добре. Така видяхме в едно предаване. Така, примерно как се работи с флекс и бормашината. Така че тогава имахме възможност да доучим двигатели вътрешно горене, което значи, че за тия 3 години в гимназията ти, освен че изучаваш двигателите, имаш възможност да се явиш на изпит за професионален шофьор. Имаш ли? Тогава, да. И да знае човек на къде такъв вятър ще задуха. Може да стане тираджия, примерно, или таксиметров шофьор. То още не е късно. Да. Аз много уважавам тези професии. Точно така. Но... Това е много готино. Винаги можеш да срещнеш някой изключително родиран професор, като който кара такси, да? Не, така е? Така е, адски готино, адски интересно. Аз съм си говорил с хора, които практикуват тая професия. Супер интересно, защото на ден ти виждаш страшно много, срещаш много съдби. И ти си като един душеприказчик, такъв и като коче за душевни отпадъци или каквото искаш това. Психолог, ако си добър психолог, със всеки един от клиентите ти можеш да намериш някакъв общ език и дете се казва, може да му помогнеш в дадена ситуация за нещо. Така че е много готина професия. Ама помниш ли... Тя като нашата почти. Защото аз съм всеки ден в различен град, всеки ден се срещам с най-различни хора, различни съдби. Дето казва Хулио Иглесиас. Да. Колко интересно нещо е съдбата. Правя това, което ми е хоби. След концерта ме чакат сумати красавици да им обърнам внимание. И на всичкото отгоре ми плащат за тая работа. Нали? От какво да се оплаквам? Нали? Така си е. Следващото, което щях да те попитам, беше носят се легенди за това колко красиви униформи сте имали в казармата и каква страхотна звездна компания сте били там. О, да. Как сте ходили по концерти, о, да. Че с Иван Лечев, че с о, да. Стефан Димитров, че с... Дарби Юрката ти е разказал тези. Плеяда. Юрката. Той присъстваше доста често на наши сбирки там. По тези години ансамбъла на ГУСВ, за жалост вече в историята на строителни войски, беше една елитна част, едно звено, което беше създадено с една единствена цел. Повдигане бойния дух на войската маса. За жалост в момента сега не е чак толкова важно, защото армията ни е от наемници, има много малко хора, които са на срочна военна служба. Какво пък аз пледирам от доста време да се въведе отново задължителната военна служба, минимум 6 месеца. Но ли имаш такива унижения в казармата преди? Момент. Защо трябва да има 6 месеца задължителна военна служба за децата, които свършат училище? За да направят разлика между ученическия чин и реалния живот. За да поемат някои отговорности от тук насетне в реалния живот. Защото от децата вече стават мъже. Но това вероятно би им се случило, като влязат в университета и им се налага да работят, докато учат. Пак не ме разбра. Не, извинявайте, че ще се намеса. Аз като човек, който съм ходил в казармата, може би това е момента, в който един мъж ще се отдели от майка си, поне за няколко месеца. Даже и това. И всъщност това има ползотворно влияние. България, Италия, в тези страни има добро. Даже да оставим само този момент, в който след единичната подготовка, да, може да те понавикат малко, но дет се казва да влезеш в строя. Аз това го разбирам, но сме чували за някакви страшни извращения. Какви извращения? Еми, имаше много преди 80-те. Еми, утре като си на война, някой ще те гари с прецели. Ако не дай си Боже се случат някакви малко по-тежки ситуации. Сигурно са ти разказвам. Ама за това се правят тези практики и тези обучения в казармата. Защото утре, ако гръмне първата пушка, ще фърлиш всичко и дим да те няма. Боже. За да има младеща отговорности към родина, към семейство и към тези ценности, които имаме като цивилизация. Даже момента само, в който отиеш и се заклеваш пред знамето във вярност. Спирам. Това е достатъчно.
Добре. Една Швейцария, например, която за мен е един от най-добрите експерименти в отношение на демокрацията. Всяко ново момче задължително 6 месеца след завършване училище или когато реши отива в казармата, след което в къщи то има един комплект военни дрехи за евентуално всеки случай и лично оръжие, които стоят в къщи. Толкова се надявах, че този момент е отминал. Никой не може да каже колко време, ще продължи спокойствието. Въпреки, че ти виждаш от 11 септември падането на двете кули в Нью-Йорк. Всичко се пробърна. Светът не е същия. И вие сте тази страхотна компания в казармата и пътувате, имате и знаете концерти. Там сформирате своята първа група. Да. Която как се наричаше? Пулс. Пулс. Да. Например, в Роман изнасяте концерт. И какво става и там? Много е готино. В Роман той е незабравим концерт, трябва да ти кажа. Там като включиме, примерно, техниката... И не знаеш, това е като нова година. Не, не, просто става като нова година. Да. Изведнъж падам пеража на всичко и да кажем на китариста... Гърмът, фойерверки. На китариста не му тръгва апаратурката, защото... То... Просто... Мъждукате ли лампички там? Микрофона не се чува. Слаб ток. Слаб ток, зверски. А то не мога да захрани нищо. И беше много ефектно. Имахме един сладоран Владо, миличкия Владо убиеца, така му викахме. Здрасти, Владе. Владо убиеца, защо? Защото винаги пускаше фендера, нали, апаратурката на Макси, удари дисторжера, нали, може да бели ябълки. Много сложил. Толкова силно. И му викахме убиец, защото толкова силно звучи. Имахме една солистка тогава, Доника Венкова, много готина наша стара певица, като беше доста така секси. Пишна. И винаги беше вау. Ефекта вау, тя като се появеше на сцената. Страхотно. Имаше точно в Роман една песен, на която Владо трябваше да направи сол. Много готино. И в момента точно преди солото падна ампеража и от китарата си... Нищо да се чуе. Тя отиде при него и вика, Владо, свириш, какво убия. И той вика, Доне, тока падна, какво да направя? Тя вика, не ми обяснявай, аз съм пял на всекви точи. Тоест на всекви токове. Тока падна. И на високи, и на ниски топове. Да, така че имахме много, много, много готини емоции. Такива. Завършил си оперно пеене. Така се случи. Не просто, ами си чест гост по най-големите сцени в Европа. Страшен певец. Сега научавам обаче, че всъщност не тенор. Кой каквото му харесва? Каквото трябва. Да, всичко пеем. Не чак всичко, да. Не сме чак такива всеядни. Колко октави? По принцип тенор, но вече с годините почвам да минавам така на малко по-нисък репертуар. Ето, виж един... Което ме потеща с годините. Извинявай, честит рожден ден. Как беше купона? Направи ли си рожден ден? Купона беше много летен. Подаръци? Много летен, много воден. Август. Да. Августовски лъв. Да. Зодията на спокойните, уверени в себе си, красиви хора. Това е, повече лъвове трябва. Ще почерп. Дъщеря ти какво прави в момента? Благодаря, чух, добре. Че, моля, чух, че била страхотен диджей по света. Ами да ти кажа, да, какво ли не. Свири те... на какво ли не е свирила, да. Поне. Те водолеите са много талантливи. Но за жалост, поне си викат, да, и това го мога, и това го мога, и това го мога, нищо не докарват до край. И битбокс прави много добре. Супер. By the way. Но това ли прави? С това ли се занимава? Не. Event management учи в момента. Много добре. Търси си университет, за да си направи бакалавър и магистратурата. Къде? United States of America. А, United States of America. Окей, welcome. Ма в кой град, ако не е тайна? Някъде в Тексас. Интересен избор. The big one. Много интересен. Там има приятели, там е коледжа, който завърши, там е... Там се чувства най-добре. Много е хубаво въпреки, това. Въпреки, че успя да обиколи, ходи и до Чикаго, ходи и до Ню Йорк, ходи и до Л.А., ходи и до Фриско, и до Атланта. Тя до... на колко е години сега? Сега е 27 вече. Прекрасно е. И пътува по света. Прекрасно. И въобще идеята, че можеш винаги да започнеш от начало. Поне това, което на този етап съм щастлив, че успях да й дам, е свободата на правото на избор. Точно може би малко това. Рано го направих, защото има един момент на озряване, в който детето трябва да е до теб, за да го насочваш леко. Ние малко раничко е... пуснахме, както се казва. Тя на 11 години замина за Виена. Но... Но пък сега е дете на света. Да. Тя е с 5 езика. Чувства се еднакво добре. С 5 езика? Ой, е.
Майчица мила. А тя какво завърши? Тя завърши гимназия във Виена, така ли? Да, гимназия с езици и спорт. Прав. Липсва ли ти? Ние сме всеки ден на телефона. Сега слава Богу вече. Скайпа. Скайпове, майпове, тук фейстайми и така нататък. Това е най-малкият проблем. Не те притеснява, че ще си продължи да живее някъде там. Дечицата идват и си отиват. Ние сме времена спирка в техния живот. Така е. Може би в България имаме малко много силна представа, да, за родителско детските отношения. Силна връзка, така, да. Родителската връзка. Може по-дълго, да, както казва Мишо. Така, до 40-50. Защо момчето да отиде войник? Ми поне 6 месеца да е без майка си. Така че, колкото по-рано си стъпи на краката детето и си поеме своя път и си усети ангажиментите и приоритетите, които има, толкова по-добре. Аз ще я съпортвам, естествено, докато съм жив. Тя си ми е детенце. Но и да поеме и отговорности. Така че борбата е нещо важно. Да казвам, че голяма надеждата, според мен, че винаги можеш да започнеш от начало. Нали сте чувам тази великолепна твоя песен? С най-голямо удоволствие, Сенце, защото всеки ден е едно начало. Да, се смееме с разни приятели. Какво да кажа, хора? Всяко заспиване е малко умиране и всяко събуждане е малко раждане. Така че всеки Божи ден ни е подарък. Ставаш, благодариш и тръгваш. Точно. Нещо хубаво ще се случи, ще направиш нещо готино, ще се видиш с някой готин стар приятел, може и нов да дойде. Но нещо ново ще се случи. Винаги е хубаво да се почва от начало. Каквото и да е станало. Днес е първия ден от останалата част на живота ми. Благодаря ти. И аз ти благодаря. Ли си днес да започнем всичко с тебе от начало? Струва ли си се? Не зная вътре в нас чувство някакво дали оживява. А ти мълчиш и аз мълча в средата на деня. Аз се вглежда отстрани пъстро цветната тълпа. А не са всички сме и край, и начало в любовта. Искам да извикам, още те обичам. Нека да започнем пак. А искам да извикам, нека да те има тук до мен на този свят. Ще си днес да започнем всичко с тебе от начало. Аз знаех, че в нас чувство някакво все пак оживява. И не можех да мълча чак до края на нощта. Да се вглежда отстрани пъстро цветната тълпа. Тази вечер ние с теб сме начало в любовта. Чув как ти извика, какво? Още те обичам. И аз те обичам, нека да започнем пак. И чух как ти извика, нека да те има тук до мен на то. Помниш ли този ден?
Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Разбрах, че по повод твоят годишнина правите едно турне. Аз не успях да дойда на големия концерт, който направихте в зала 1 на НДК. Орлин Горанов и приятел. Нямаше билети. И да искаш, нямаше. Да. Именно. Може да и се питах през цялото време, добре да, ама той има толкова много дуети с толкова големи, велики български певици. Дали останалите не му се сърдят? Това ми беше подарък за моята 60 годишнина от тези тях. Мои колежки. И аз бях страшно впечатлен, защото говорили сме си във времето дали можем да направим такъв експеримент, такъв проект. Но те са работещи момичета и всяко от тях си има своя скеджуал, нали, ангажимент и така. Трудно се организира такова нещо. Но малко преди юбилея събрахме се, да бе така и така нещо. Тук ни е дошло на акъла. И имаме вече 3 дати. Какво ще кажеш? Ма наистина ли? Да. Те вече го бяха организирали. За което страшно им благодаря. Браво. Дай това Боже, всеки му такива приятелки. Марианка, Криси, Тони и Марки. 4 приятелки. Е, това е. Може ли да се опиташ да познаеш коя е твоята първа изненада? В никакъв случай. И толкова много жени около теб. С коя колежка в много люта зима е пътувал на турне с едно трабантче? С коя твоя колежка в една много люта зима си пътувал на турне с едно трабантче? Е, че то е ясно. Как ще е ясно? Да. С Снежната кралица. С Снежната кралица? С Елза? Криската. Кристина Димитров. Ние тогава обикаляхме много страпи. Здравей! Много се радвам, че си тук. Много приятно, толкова задушевна. Какво ще спеш? Какво ще спеш? Аз ли? Ама сега ти ще пееш. Не, питам просто. Ще пеете. Аз още по-лошо. Всички ще пеете. Не, аз, понеже научих за Кристина нещо, което не знаех до сега, че тя е страшен кулинар и готвач. Се сетих, че може би, понеже е хладно и е зима, можем да си направим един грок. И сега ще помоля Найден да донесе тук този сервиз, който ми напомня детските години. Нашия сервиз. Та... Не е истина. Аз имам вкъщи същия сервиз. Абсолютно същия. Много ти благодаря. Страхотно. Много е красив и много го обичам. И ето, така, когато ми дойдат гости, черпа сега с хубав чай. Аз съм ви донесла, т.е. аз съм ви донесла чай от ябълка и канела, кафява захар, канела, а пък Бела ни е донесла ром. И сега ти може би знаеш какви са съотношенията. Така че ще ми помогнеш. Какво е съотношението? Слага ли се канела в грога? Ами, слага се по принцип. Слага се. Добре, колко да сложим? Еми, по едно. Добре, хайде ти давай. Хайде, нека. Невероятно е това. Чувствам се, едно съм вкъщи. Супер. Много странно с този сервиз. Много добро. Сега, чайчето е никакво. Ябълка и канела. Ябълка и канела. Така слагаме. Може чисто, чайника, чисто българската рецепта, нали? Ябълка с канела. То, между другото, в чайника. Да, в чайника, се сложи. Ето, за да, направо ги слагаме всичките, за да има по-голям аромат. Те не са ли силни? А такива ябълки да сложим ли? Нека да сложим, разбира се, сушени. Добре, няма всичките. Коледна. Айде, ти люби вече. И... А ви се ушафи и правиш ми коледна. Не, ние имаме много хубави моменти, точно с напитката ром. На едно турне, което аз лично никога няма да забравя. Орлин също така. Това беше в централа на Америка и по-точно Куба и на Никарагуа, където 2 години подред ни каниха на фестивала Гастон. Това е страхотно. Искам да ви кажа, че там наистина беше невероятно изживяване, защото пяхме на един стадион. Колко хора събираше? 60 хиляди. Да, нещо такова. И от цяла Латинска Америка, централна, се стичаха хора и невероятни изпълнители, които по-късно станаха суперзвезди. Там, даже не 2 години по-рано, аз ходихме на фестивал в Куба, на който се запознах с изгряващата звезда на Латинска Америка, който в момента е хиперстар, Луис Мигел. За който, може би,
някои от нашите зрители знаят, че... Са чували, да? Да, беше гадже с Марай Кери дълги години. Това онова. Красавец, уникален, симпатяга. Интересното беше, там пресата и вестниците след третия-четвъртия ден започнаха да пишат за нас, че ние сме руски агенти, изпратени там. Защо? Защото... Сега можеш ти да обясниш. Защото бяхме, първо бяхме поканени в имението на тогавашния президент. Даниел Ортега, който Даниел сега Ортега. Пак е президент. Беше друг. Тогава беше команданте и тогава те беха соц. Даже тогава имаше някаква война с Хондурас, нещо си имаха някакви проблеми по границата. Да. Викам, така и така, изпратиха, не викам, на война, няма ли поне да ходим да постреляме малко? Той викам, искате да стреляте ли? Викам, па да, що? Той вика, айде, ми отиваме на един полигон. И като... Се подпукаха. Се подпукаха добър, всекакви. Много добър. Значи те ми дадаха дори на мен. И дори аз оцелих нещо. И решиха, че сме професионалисти вече. И на другия ден почнаха вече слуховете, че ние сме си агенти. Втория път, когато пътувахме, стигаме до Куба. Там пак в културния център и в посолството. В културния център, мисля, че бяхме, правихме концерти. На другия ден вече пак фестивала. Трябва да летиме за Манагуа. Обаче в Латино страните знаят. Всичко си е маняна, всичко си е много бавно, се стичат. Закъсняхме за летището, кога ни взеха, кога отиваме, самолета излетял. И като чакаме следващия. А летището беше много интересно. Все едно гледате някаква барака от слама. И идва някакъв самолет, качваме, натоварваме багажи, всичко. Ще излиза вече самолета. И казват, пътниците за Лима, нали... Ние, маква ли има? Маква ли има? Но ние сме за Манагуа. Айде, слизай, Дана, бързо пак. И се оказва, че има съвсем скоро самолет за Манагуа, обаче той е военен. Това е последния вариант, за да стигнем за фестивала, който е след няколко часа. Военен, качваме военен. Качваме се ние на този самолет и гледката беше ужасяваща, защото навсякъде лежаха ранени, превързани хора с някакви... Спомняш ли си го този? Да, сънува, сътворим ли от време на време. Не. Наистина, това беше. Ако напишеме патепис, трябва ти кажа, че стане супер. Как, не си ли спомнеш на патеката долу? Той си спомня само хубавите неща. На пътеката дори имаше ранени, превързани. Той си спомня какви коктейли са ви давали в този военен самолет. Първият път летиме за Куба. И сме аз, агента Тенев и тя. Друг един агент. Той вече си е... Той си е вече явен. Летиме, ма далечен полет. Примерно през Канада, там се кацаше в Монреал на времето. Междинни полети имахме полет до Куба ние, Бегет. И тъма вече минаваме над Майами. Добър ден, ураган! И като почна да се тресе този самолет целия, ама така, ама какво чудо, имаше чуто, че се сцепи. Светкавиците минават покрай тебе Криси нещо. Криси е до нас. Аз наистина щях да колабирам в самолета. Криси е между нас, ние играеме Санта Се с него, да се разсейваме. Покойни хора. И си, да, анестезия. Тя впи такива ногти в двете ръце. И ако пище, не викам, добре, защо пищиш сега? Ще оправиш самолета ли какво? Ще спреш светкавиците ли? Ако ще се трепаме. За какво крещиш? Пини на уиски. Аз имам чувството, че самолета се разцепи на две наистина. Ръцете ми беха така един месец с ногти има тук до края. Добре, вие сте пропътували целия свят. Някога съпругата Норлин ревнувала ли от теб? О, не. Ние с Валчето сме си много големи приятелки. Ма ние сме си семейни. Няма такива. Пред кума вода, газили се пред кума. Тя е изключително широко скроен човек. И няма повод, защото аз винаги е имал мъж до мене. Никога не съм оставала сама. Винаги имам сериозен, сърдниозен партньор. Ама ще до тебе пък не е ли ревнувал този хубавец? Не, защото сме си приятели. Не, ние сме се харесвали. Да. Ние сме си приятели и от край време. От кога всъщност? Кога започнахте заедно? 83-та и 4-та година. И как стана това? Той пееше в бар София, аз пък обичах да скитосвам. Бях още студентка в консерваторията. И обичах, аз много си обичам нощния живот, по принцип и до ден днешен. И тогава беше много актуално да се ходи. Особено с нощния. И така ходих много често, не се познавахме и всъщност аз го харесвах. Той като певец, разбира се, и като мъж, като всичко, но аз пак си имах, мъж. Така че това е. Не, стига сега. Точно по това време аз записах моите първи две песни. Тогава Димитър Пенев ми даде една песен и каза, да, ма това е дует. И Иван каза, ами... Знаеш ли, защо не попитаме Орлин?
това приятно, симпатично, хубаво момче, което пее уникално. Не, дали ще иска да изпее тази добре, песен с теб? Добре, беше почерпан. И така стана работата. Попитахме го. И той какво той, каза? По принципа кавалер не отказва. И какво идва Криси? Тоест, тя ти предлага дует. Не бяха аз. Не, то беше не. Как Иван, много Иван, спонтанно. Иван. Иван дойде да направи контакта. Това беше парче за на времето се правеше в радиото Проден конкурс. Той сега мисля, че върви. Да. За нови песни и така нататък. Върви, и това беше още така. Е, такова. И де-факто това парче ни провокира да направим и следващото. А знаеш ли кое беше второто? Кое? Детски спомен. И сега. Разбираш? Ние помолихме Криси да. И молим и теб. Можем ли да чуем тази песен? Защото ние с извинение не, сме отраснали. Мишо ще ме замести. Разбира се, за теб всичко. Прекрасно. Но първата песен, която изпяхме, се нарича Сън. Е много красива песен, между другото. Отново е по музика на Димитър Пенев и текста на Иван Тенев. Тогава спечелихме наградата на публиката. И това ни провокира и ни даде това стимул. Стреля. Да. Слава Богу, в уния години БНТ правеше много програми. Било да. Новогодишни, било за почти всички празници. Светла му памет на Нено Цозаров, светла му памет на Хачо, на Младен Младенов. Правеха се... Големи продукции. Големи, да. Хубави продукции. Ти знаеш, в тези години, когато бяхме от сам Желязната завеса, телевизиите, както Евровизия, Интервизия, която покриваше целия сив. Така че нас ни гледаха от източен Берлин до Владивосток. Всички, както гледат Евровизия. Имахме гледаемост, да. Над 500 милиона хората гледат. Той, поради тая причина и Златни Орфей имаше страхотно ниво в онези години, защото имаше много голяма маса. Да. Оле-ле, майко. Защо? Оле-ле, майко, погледни колко хубава съвременна коса. Но виж каква си кукличка. Коса е много по-хубава, нали? Да. Прекрасно. Виж как остарява красиво, като София Лоре. Аз би казвала, че не остарява, ако бях на тебе, но... Оле-ле, майко. Майко мило. Чудесни сте. Ласка бичко. Съжалявам, че сега не съм с папионка. Много сте елегантни. Подозирам, че това е, може би, за някаква коледна новогодишна програма, защото отзад имаше оха. А то тогава, извиняйте, Коледа беше забранено да се празнува. Може би новогодишна програма. А по-скоро да. Новогодишна, или, да. Може и да е някоя мелодия на годината, но... Много стана модно, бих казала, да се говори, че изпитваме носталгия към режима. Аз... Какво сега, бихте казали вие? Сега някои спекулират с тези неща и то... Както спекулират, примерно, с национализма. Точно така. Тоест политически го играят това, капитализират сега, го. Мога да дам сумати плюсове на това време, които са неоспорими. Защото когато има ред, нещата функционират. Само това ще кажа, примерно, че улиците се миеха между 1 и 4, когато спира градския транспорт. Букулка се събираше между 4 и 6, преди да са тръгнали хората на работа. Магазините се зареждаха между 6 и 7. Само да вмъткна, то в Германия и сега е така. В Западна Германия. И в Англия, и в Франция. На всичкото отгоре си спомням, даже не знам ти дали помниш. Когато се оставяха касетките с кисело мляко, те не се вкарваха и вътре, се оставяха пред магазина. И отпред се виеше дълга опашка с кисело. Никой не пипаше. Хляба също. Топъл, заедно с касетките, се слагаше пред магазина, не вътре. Тоест, Орлине, ти си имаше носталгик. И хубавите никой моменти. Не пипаше. Ти си носталгик. Не, не говориме за носталгия, говориме за правила. Нали, вече от пак почнахме. В Западна Европа и до ден днешен. София, знаеш ли, че беше в десятката на най-зелените столици на Европа? В десятката. Тя сега сигурно е с този вече огромен не. Парк и ловния парк. Вече не, може да ви казва този ден по медиите, че примерно 7 пъти
е надвишена смога и фини дребните частици и така нататък. Седем пъти е надвишено нивото. Толкова се спекулира с тези данни, аз малко не им вярвам. Да, може би има и някаква манипулация. В Нью-Йорк знаеш колко е мръсен въздуха. Ти си виж само прозорците, колко пъти на седмица ги миеш. Това е прогресът, го води след себе си броя коли, които сме допуснали да карат из центъра на града ни и така нататък. Ако сега не вземем мерки в тая посока, може да стане още по-страшно. Така е, да. Да, аз няма да забравя, защото аз живеех в абсолютния тотален център на София, където в момента просто е изключително трудно да си намериш място да паркираш. Бих казала невъзможно, майка ми все още живее, аз много трудно отивам да я посета. Тогава с цели часове отпред на улицата си рисувахме дама и не се сърди човече. Може би през 2-3 часа минаваше кола и ние си подскачахме и си играехме на игрите на самата улица. Така е, да, но това е просто времето беше такова, нали? В кой квартал живеете? Ти. В моя? Аз съм подножието на Витоша и е много хубаво. Така че ти е чист въздуха. Да, на мен ми е чист въздуха. Юрлина близко до мен. Аз, понеже съм професионален пътник, най-добре се чувствам в стаята на хотел. Не иска да кажа къде живееш. Не, живея си в Борово. Живея си в Дианабад, живея си къде си искам си живея. А пушиш ли още? Пуши. Да, павкам си. Пуши. Това най-много се дразни, че пуши и че ти казва, че е спрял. А се чуда как така пуши и как от така уникално пее. Един въпрос, на който не мога да си отговоря. Прекаления светец и Бого не е драг. Пушил ли си някога? Не, не. Браво, никога, нали? Това е нещо, което въобще не ме привлича. Не ти пречи. Дори до... Няма да забравя само в Метка, преди 100 години, Шаляпин идва да пее в България. Преди 100 години. След спектакъл, който минава вау, фурор, тиват горе на водениците, се почва едно как си трябва, се ни пури, се ни вина от котлета. И някаква репортерка, господин Шаляпин, виждам, че не ви ли пречи цигарите, алкохола, нали? И той, ха-ха-ха, а на някой и водата им пречи. Така че това са относителни неща. Видиш, какво значи да ти пречи? Каква е разликата между хапчето и отровата? Каква е? Дозировка. В количеството. Дозировка, да. А спорт? Да, когато какъв? Мога с удоволствие. Какъв? Табла, кърли. Табла, шак, канаста. Ами, за жалост не мога да ходя вече на футбол, че да се виждам с приятелите, защото нещо ми се появи малък проблем долу на палеца на крака и не бива да го травмирам, въпреки че много ми се ходи, защото това са сладките моменти, в които... Да, момчешки игрички. Не така да се позбутаме малко, да се поизпотим, да пием по биричка после, да си кажем по някой... Интересен вид с някоя щуротийка. Но сега ще долети това хвърче опастро. Тук аз съм много благодарна. Вървях един следобед без цел и посока. Вървях, а беше пролет и бе красив деня. В небето къс куприна изведнъж видях отлитащо хвърчило и чу. Връщи
кога са забранили тази песен или по-скоро са изчели на за недостатъчно подходяща за определен повод? Не. Ще ти кажа, примерно, една закачка с един наш колега, дядо Петко Петков, всички го помним, светла му памет, уникален сладур. Той работеше в забавна редакция тук в БНТ. И точно така е набрал скорост детски спомен. Почваме да ставаме така да разпознаваеми детски спомен. Един ден той ни среща и вика: страшен късмет, вика, вчера дойдоха ни японци, вика, тук, защото ние правим телевизионен обмен там по програми разни, вика, много ви харесах. И може би ще трябва да ходите до Япония да записвате. Вика му: вау, супер, гот, идеално. Харесали са детски спомен, супер. На другия ден пак се виждаме нещо, той вика: няма да стане това с детския спомен. Викам: що? Викам: и преведахме им текста и казаха: не, не може за Япония. Викам: чакайте, какво има лошо в текста? Какво има лошо в текста? И той вика: как бе? Вървях един следобед без цели посока. Това за Япония не става. Моля ви, той си шикува, опитайте се да, опитай се да познаеш. Попитай го и се. Питам го. Този прекрасен проект с филхармонията плевенската, защо му харесва и с кого е там всъщност? Който правите филмова музика, защо го харесваш този проект и с кого си в него? Ми, защото с Марги Хранова го правим. Там едни неща, дето, какво ти каже. И не е ли успя да е сега? Слава Богу, да! Две от четири, все пак, Маргарита Хранова. Ти благодаря. Марги, ние си правим грок. Искаш ли малко ром в него? Една глътка обаче, че... Много ви благодаря, че дойдохте. Този проект ваш звучи страхотно. Това е само музика българска, филмова, от най-добрите, най-страхотните български ленти. Имаме уникална музика, уникални саундтракове към българското кино. Как ви хрумна тази много добра идея? Това стана миналата година във връзка с 100 години от българска кинематография. Не, това е проект на Плевенската филхармония. Всъщност те ни поканиха да направим и да бъдем гости с тях. И по-скоро на Левон Манукян. Точно така, на Левон Манукян и Гого Милтядов, които са гости там в Плевенската филхармония. И стана страхотно. Не очаквах, че толкова приятно ще бъде. Обаче, Сърлина е такава веселба. Една от най-емблематичните песни в българското кино, която остана в времето. Оставаме. Да. Това е. Наистина. Ами ние с него пеем и други. Освен всеки свои песни, пеем и някои дуети от филми. Ние излизаме заедно, все едно, че се срещаме след години. Били сме влюбени някога, но сега се срещаме. Имаме си чаша вино на масата, казваме си на здраве и започваме. И един дебел албум с спомени. Точно така. Прекрасно. Да, и все едно прелистваме снимки и се сещаме за разни неща. Но, примерно, Оркестър без име ли е твой любим филм? Ами да. Какво да се прави? Един от любимите, няма как да не е. Няма как да не е, защото първо, че сме музиканти, вероятно и на Орлина така. Много. И Криската сигурно се съгласи и тя. Да, и доста... И невероятен филм. А ти знаеш ли, че преди Катето Евро да я поканат за тази роля, бяха ме поканили мене. Обаче вътре, да. Чета си аз сценария и майка ми, понеже тя е така голяма моралистка, имаше голи сцени. И казвам: не, не, в никакъв случай това. Аз бях още в не, ти това, ако го направиш, директно си излизаш от вкъщи. И слава Богу, че не отидах да играя с тази роля, защото Катето я изигра перфектно. Аз никога нямаше да изигра така. А пък след това, през годините, Марги играе във все повече и повече театрални постановки, така че можеха да поканят и нея на времето тогава, защото това е... Да, ама тогава явно още не сме се проявявали. Всъщност не знам, само Криси май не се е снимала в киното. Напротив, снимала. Човек на паважа, режисьор Хачо Бояджиев с Ники Сотиров. Супер. Главна мъжка роля, аз бях втора женска роля. Много мъничка, но... Супер. Но Марги, ти наистина в последно време играеш страшно много в театъра, което не, е много приятно. Не, има много постановки, 6-7 постановки, да, в които си играла. Това беше така един частен проект, в който ме бяха включили.
И беше интересно. Различно ли е гъдала на сцената, сценичната треска, усещането, като се качваш пейки или като се качваш играйки? Е, различно е, разбира се. И кое е по-притеснително? Е, първо най-притеснително е дали няма да сбъркам някоя реплика, ама и да сбъркам някоя реплика. Ако знаеш смисъла, можеш да се вплетеш по смисъл в нещата. А Орлин също знае, защото и той и филми е играл, кино и какво ли не. Те направиха нещо като мюзикъл, за съжаление не можах да го гледам. Точно на Оркестър Безиме. Съвсем скоро. Ако сте го гледали, аз нямам впечатление, защото не бях тук. Не можах да. Хубавото е, че се правят. Бях в един формат там. Къде добре, къде по-добре, нали? Те се правят, което значи, че вече сме поели по този път и сигурно някой ден ще се направи нещо качествено. Може би си била на пистата за картинг на твоя мъж. Наистина ли имате писта за картинг? Имаме, да. Имаме и сега дори ще обновим. А дълга ли е? Ами дълга е доста. А сложна ли е? Не, чак толкова сложна не е. Става и за по-малки деца. Става за по-малки, разбира се. От 5 до 105. Ма дъщеря ми там израсна. Искам да дойда. Ами да, заповядай на пролет, тъкмо ще бъде пообновено. А ти шофираш ли? Дали шофирам? Да, фантастичен пилот. Не знам колко години съм шофьор. Това ми беше практиката в гимназията. Абсолютно. Ти си професионален шофьор. Тя не е шофьор, тя е пилот. Бясно ли кара? Не, в смисъл кара супер професионал. Да, мога да кажа, че карам добре. Но ние се учихме на камион, на ласки, да, ми това ни бяха. И не качуриха върху камиона отгоре 4-5 души и по завоите на Своге. Въобще беше, това няма да го забравя никога по тия завои, с камион, с мещин на газ, с двойно амбриране, въобще такива някакви специални... Освен шоколади, да, има и страшни гледки, да. Да, и така, това беше и след това вече с 11-ти клас. Като завършихме и се явиха, ма казах, че не искам за професионален шофьор, защото, ма да не съжаляваш. Викам, не, няма да съжалявам, не искам. Не искам. А помниш ли, че колите имаха манивели едно време? Ей, да, отпред се въртя. Не, такава ми не знам, може и пъс камион да е имало така. И москвичите, ладно, всичките имаха манивела отпред, нали, ако евентуално ти сдаде багажа, акумулаторчето. А Орлин, който е професионален шофьор, кара ли бързо? Кара ли опасно? О, уникално кара. Кара много хубаво, но от време на време... Кара си бързо, с темпо обаче. Не прескачам риска никога. Знаеш кой е най-интересно? Той ще каже. Кажи. В момента, в който се кача, заспивам директно. Значи кара много добре. А не от страх, нали? Аз искам да кажа, че единственият, с който той не спира да говори, да не спираме да си говориме по пътя, през цялото време, на всякакви теми, музики ми пуска, записи нови, еди, ама страхотно. Толкова е забавно и не усещаш как ти минава. Ако ви преча да излезе. Песента, която сега Марги обеща, и аз много помолих, ако можем да чуем, е от един любим наш български филм. Хора и улици, град като град, тръгваме някъде. Тръгваме някъде, път като път. Искани питане наше света. Пориви, полети, без имена. Младост е нашата глава. Погледи срещнат ви миг откровен. Една малка боза от час. Тук танцуваме. Срещна ти профил амфас. Не чие щастие тича до нас. Шепети, шепоти, шепоти.
Песимена, младост е нашата. Невероятна песен, Дорота Карадимчев. Страхотно изпълнение. Много ви благодарим. Часовника тик-така. Затова помолвам последният изненадващ гост да зададе своят въпрос. Тук вече няма изобщо как да се сетиш кой. Защото аз вече ти казах, попитайте, че... Попитайте го с коя певица българска е изпял най-много коледни песни. Какъв хубав въпрос. С коя българска певица си изпял най-много коледни песни? Коледни? Шах-шех. Ми само се седели на Кънева, няма кой. Точно така. И тя е тук също тази вечер, е Делина Кънева. Здравейте, много се радвам, че съм тук. И вие сте от приятелките на Орлин Горадов. Надявам се, силно се надявам да съм от неговите приятелки. Добър вечер. Добър вечер. Сега, освен че сте изпяли много коледни песни заедно, знам, че сте работила и с Марги и с него. Всъщност, може би само с Криси не сте. Да. Съжалявала ли сте, че не сте? Че всъщност сте потегляли по пътя на, как да кажем, по-сериозната музика и не сте останала на поп сцената. Единственото нещо, за което съм съжалявала, може би, някога, е, че не съм се родила черна и не пея соло или джаз. Ма ти си единствената бяла, която съжалява, че не се родила. Абсолютно верно, да. Но, моля ви, кажете малко повече за неговата битност, като... Извинявай, че говорим така в трето лице, в това присъствие, но той, освен, че прекрасен, любим наш поп изпълнител, той е страшен оперен глас. Аз бих казала, че стига да не дай така. Напротив, не можеш да кажеш, че беше, защото ние продължаваме да пеем с теб подпури от Уестсайдска история. И единият въпрос, който исках да ти задам е не с коя певица си изпял най-много коледни песни, а кой любовен дует от класическата музика наскоро е предизвиквал сълзи в твоите очи? Ми много се моето значи. Не, в класическата музика съвсем наскоро. Това исках да те попитам. Много се. Всеки път, когато излизам с теб, се е някакво странно такова чувство на взема. Само, че искам да ви кажа. Само, че искам да ви кажа какво ми казва след като си излезем двамата от сцената и нали сълзи текат. И той ме погледа и вика, идиотка. Ето това е комплимента, който аз получавам и на който аз изключително много се радвам. Бяхте ли на техният концерт, Орлин Горанов и приятелки? Не, не можах. А, как мога? Ами първо не можах, защото ревнувам го сега. Шегувам се, разбира се. Не, бях на работа, за съжаление, иначе щях да отида. Но може би в операта, в музикалния театър все още е запазено това. Наскоро си говорихме с една приятелка. Отношение към артиста, към изпълнителя, като към прима, като към дива, като към гранд дама или господин съответно. Докато не знам как е при вас, в театрите все по-малко и по-малко. Не знам на поп-сцените как е. И между вас има ли някак? Има ли между тях конкуренция, коя е между твоите четири приятелки, с които пътешестваш сега? Коя е най-голямата звезда? Аз не съм забелязал. Да. И все пак, да, това те много добре знаят, че сама си си траят. Дивата във вашия ансамбъл. Не, това не е, това не са претенции. Не, си се не ме приеме като дива. Малко удобност, да. Но това не са претенции навсякъде по света. Виж сега, да се това е анархия към всеки един като... театър. Ти поне каза театър. Всяко едно учреждение да го наречем. Това е в театър, уважение към вашия труд. Има иерархия. Много хора, които работят и те работят една и съща работа. И има... Не са всички равни, естествено. Да. Няма как да са равни. Точно така. И когато влизат различни солисти в един спектакъл, в една роля, защото ти питат при малко Марги каква е разликата между нейните самостоятелни концерти и ролята. В ролята вече ти си в друга кожа. Ти играеш друг герой.
Може да се скриеш там. А не да се скриеш, да се опиташ да се преживееш неговите неща. Да, но и да се скриеш. Докато в твой концерт няма къде да се криеш. Трябва да си ти, и то на 100%. В следващия момент ти виждаш, има гласове, нали, оперни от нашата школа, които са в най-големите и най-реномираните театри по света. Е, по света чак. И Метрополитен, и Ковангарден, и Миланска скала, и Арена ди Верона, и къде се сетиш? Аз поне мога да изборя на първо четене 5. Хора, които са в топа на оперните певци. И? Еми... Концертмайстори, какво ли не? Освен това... Нали? Български музиканти. Освен това, музиканти и хористи има почти във всички театри в света. Защо? Можем там да се ашладисаме, дет се казва, и да бъдем там, окей? Добри, добре подготвени. Тук не мога да си го направим вкъщи. Оставаме тази тема за размисъл. На нашите зрители. И много ви благодаря, че бяхте тук. Сега ще чуем, обещано ми е, аз съм помолила да чуем и вашия дует. Обичам те в дъхавата нощ. Обичам те в пустиния мрак. Безкраен бяг е моята любов към твоето нежно признание. Обичам те с болка и в грях. Обичам те, даже когато не знам. Не искам да съм сам с моята любов, изричайки нашето нежно признание. Без теб песента е безплод, без теб няма вярна любов. Обичам те, макар и не разбрам. Обичам те също от други желам. Не искам и да знам, ще бъда ли сам, изричайки нашето признание. Обичам те, такъв какъвто си. Плен моята душа от твоето мъжко присъствие. С теб всички лучи тръгват към моя светъл син водопад. С теб